ръката на 8-месечно момченце бе спасена от ампутация след успешната работа на мултидисциплинарен екип от реаниматори, педиатри, съдови хирурзи и специалисти по образна диагностика в Университетската болница Света Марина Варна. Бебето е постъпило в интензивното детско отделение с тромбоза на брахиална артерия на дясната ръка. Рядко срещано състояние в детска възраст, което крие реална опасност от ампутация на крайника. Още с приемането направихме план за лечение с извършване на цветна снимка на артериите. Видяхме къде са проблемите и предприехме веднага оперативно лечение, защото иначе ръката щеше дефинитивно да бъде загубена, тъй като времето в такива случаи също е от важно значение. Слава Богу, успяхме да извадим тромбите и се стигна до един щастлив край, с което смятаме, че сме успели да помогнем на това дете. Работата, която ние свършихме екипно съвместно с съдовите хирурзи, се състоеше най-вече в постоперативното лечение и поддържане на реканализация на съда, което се осъществява с съответните фармакологични средства. Хепарин изисква доста голяма прецизност във възрастта под една година, която е доста рискова група по отношение въобще на терапевтично поведение. Много сме щастливи, че детето в много добро общо състояние, му изписване. Такъв един случай само може да нарадва и да ни дава сили да работим за бъдеще. Работата на хирурзите с толкова малки пациенти е голямо предизвикателство заради микроскопичния размер на съдовете, разказаха още лекарите. На едни такива малки пациенти кръвоносните съдове са миниатюрни, те са микроскопични и много трудно се работи. Няма подходящ инструментариум за всички видове хирургични дейности, така че те представляват едно наистина голямо предизвикателство и се иска много голям опит, нали, за да може да се достигне до добър крайен резултат. Хубавото, заради което ние фактически искаме да уведомиме хората, е специфичното за нашата болница. Това е, че са събрани специалисти от най-различни видове компетентно, с високо ниво на възможности на едно място, което дава възможности за много бърза и адекватна реакция. Повечето болници в страната в момента не притежават тази характеристика. В момента детето е стабилно в много добро общо състояние, предстои му изписване, а прогнозите на лекарите са ръката му да се възстанови напълно. Тримесечният Виктор е поредният малък пациент, опериран успешно от Стридор в клиниката по ушни, носни и гърлени болести на Варненската университетска болница Света Марина. Само до преди няколко дни той едва успява да си поеме въздух, храни се трудно, хърка силно. Вроденият Стридор е нерядко срещан функционален проблем при бебета и малки деца, при които ларингсът е деформиран или стеснен. В някои случаи децата израстват тази деформация, но макар и рядко се налага оперативно лечение без отлагане. Това победоносно има си му беше и неговия късмет. Малкият дефект, който той имаше, че неговия ларингс, т.е. гласната кутия, е с размерите на гумичката на молив за изтриване. И една малка клапичка, която му пречеше да диша там, доста затрудняваше първите месеци от живота му. Цялата сложност беше в тези безкрайно малки анатомични размери, които има бебето. Сега се радваме, че той победоносно си плаче, вече няма стридора и утре ще се изписваме. Това, което доста ни улесни работата и което повиши сигурността на пациента, беше, че използвахме не за първи път, но за пореден път ултразвуков инструмент, с какъвто разполагаме в Света Марина. Хубавото при него е, че наистина безопасността за пациента е на най-високо ниво, няма опасност от кървене, няма опасност от други интраоперативни инциденти, каквито имаме с конвенционалното оборудване и позволява едно много бързо възстановяване на детето. Родителите с облекчение откриват, че сега Виктор видимо е в добро общо състояние, вече диша и се храни спокойно. Екатерина, вече виждаме усмивка на лицето. Ви спокойна ли сте? Вече да. Той е спокоен. И заради него и ние вече сме спокойни.
Много трудно дишаше преди да предприемем операцията. Затрудняваше се, кукуригаше буквално. Това му затрудняваше и храненето. Не надаваше адекватно. Надявам се, че сега след интервенцията вече всичко ще бъде нормално. За доброто състояние на малкия пациент се полагат комплексни грижи от постъпването му в университетската болница. Съвместната работа на екипа от педиатри, анестезиолози и хирурзи е залог за бързото протичане на възстановяването на малкия пациент. Възстановяването на нашия пациент протече в рамките на около 3 дена. Това значение за това има оперативната методика, използването на новата техника. Изключително гладък след оперативен период, спокойно дете, така което нас не радва, с много добри показатели и готовност за изписване, което е резултат на нашата обща дейност, както в интензивно и на оперативната работа на доцент Сапунчев. Хубаво е, че медицината напредва все повече и не се наложи да изчакаме да израсте проблема, защото не се знае какви ще да са последствията. Интердисциплинарен екип от специалисти спасиха 39-годишен мъж, като отстраниха нетипично голям тумор от гръдната му кухина. Пациентът постъпва във Варненската университетска болница Света Марина в клиниката по ендокринология с ниски нива на кръвната захар. В течение на изследванията се оказва, че причината за влошеното му общо състояние е туморна формация, която засяга перикардата, ангажира диафрагмата и белия дроб. Формацията е това. До тук. Това е диафрагмата. Това е една малка част от десния бял дроб, който диша, а всичко останало е тумор. Всъщност, сърцето би трябвало да бъде разположено тук, в тази зона. А в случая то виждате къде е изместено, избутано изцяло в лявата гръдна половина, което силно нарушава възможността кръвта от долната половина на тялото да отива към сърцето. Изследванията, които се правят на този нетипичен пациент, не могат да бъдат направени във всяка една болница, разказва професор Радев. При този пациент се наложи да се правят високоразделителни компютърни томографии. Извърши се PET скенер, направена бе ангиография, извършен бе интервенционална диагностика не само, но и окузия на кръвоносни съдове, което да ни даде възможност да работим по-адекватно. По отношение на хистологичната верификация на тумора, направена бе и трукът биопсия, така че това е много важно при поставянето на точната диагноза и избор на оперативен метод и подход. Именно изследванията показват, че се налага гръдни и кардиохирурзи да обединят уменията и подходите си, за да спасят живота на пациента. Операцията продължава 6 часа и се извършва при работещо сърце с помощта на системата сърце-бял дроб. Тумора е толкова голям, че няма оперативен достъп изолиран, който да е само достъп прилаган в гръдната хирургия, който да позволи изваждането на този тумор. На второ място, тъй като дренажа на венозната кръв от долната половина на тялото беше силно нарушен, бяха се развили обходни пътища и венозни съдове, които бяха 4-5 мм в диаметър, което е огромно. Това представете си един човешки пръст с много голям дебит. Единственият начин да се контролира това по време на операцията е първо да се направи комбиниран достъп, т.е. достъпа, който ние използваме в нашата ежедневна практика, с достъпа, който колегите от гръдна хирургия използват в тяхната ежедневна практика. В кардиохирургията ние рядко виждаме тумори, а такива тумори с такива размери, аз работя вече 26 години кардиохирургия, виждам за първи път такова чудо. Така че би било практически невъзможно без комбинирането на уменията, на техниките от двете специалности, тази операция да завърши благополучно, с което ние всъщност се гордаем. Тази операция завърши благополучно. Беше необходимо да се включи машина сърце-бял дроб, за да може кръвозагубата при обработката на тумора и изваждането му да бъде сведена до минимум. Разбира се, за намаляването на кръвозагубата допринесе и това, което доктор Бачваров като интервенционалист направи, емболизирайки някои от основните хранещи съдове. А тук всички тези съдове, които хранеха тумора, бяха
ненормално големи. Причината за тези внушителни размери на тумора вероятно се крие в липсата на симптоми, тъй като той се развивал бавно и постепенно, а организмът е успявал да компенсира, разказват специалистите. На пациента му предстои изписване и период на наблюдение.